Представете ли си в момента, в който ще се развият така нещата, изкуствения интелект, че ще има такъв, който ще може да чете мислите ни? Оле Боже, по-добре да не се, появява такова нещо. Аз познавам двама такива, те с Боб го правят и с Леща. Хвърлят на една маса и всичко четат. Не знам какво прочитат. В моята глава не са прочели нищо от това, което е вътре. И слава Богу, но аз се плаша от такова време. И като Криси бих казала, пази Боже. Има обаче един млад, много надежден учен, ясен, който се опитва да създаде точно той този изкуствен интелект. Докъде е стигнал, какво е направил роботите на бъдещето. Сашо е направил следващия репортаж. Гледайте. Много хора смятат, че в България нищо не се случва, не се прави наука, едва ли не сме баранова република. Не е така. Правим роботи, правим наука. В момент, като ми кажат лаборатория, аз си представям някакви чичовци и лели в бели престилки, потисната такава обстановка, бяла, гадна. Лабораторията тук е невероятно комплектована. Имаме машини, които са не само номер едно в България, но и на Балканския полуостров, например. Един от електроенцефалографите ни, който снима мозъчна активност. Това е нашият робот Бакстер. Както виждате, той е доста голям, над 1,80 м. Реализираме така наречената функция Shadow. Това, което ти след малко ще направиш пред него, той трябва да го повтори. Очевидно мен Бакстер не ме харесва, може би не съм достатъчно хубав и висок. Ясен и ява ти, пробай, може те пък да... Я да видим. Цел на това, което правим с робота, е в един момент да можем да правим операции дистанционно. А ако имаме представете си хирург, който не може да присъства на операцията в България, движенията му може да се препредават върху робота и робота тук при нас да прави операцията. Роботът Нао. Това, за което ние го ползваме, е на базата на невронна мрежа да разпознаваме животни, като в случая имаме база данни за кучета и котки. Да пробваме сега с това дали ще познае кое куче, кое котка. Аз самия понякога се бъркам. Напоследък има такива кучета странни, които... Които приличат на котки и котки, които... Даже и на котки не приличат, но както и да е, това е друга тема. Да, изглежда, че позна. Изглежда, че позна. Ама дай да пробваме все пак и с котка. И с котка да направим един тест. Нао, приятелю. Това, което смятаме да, като цел, която искаме да развием, е да пуснем робота в дивата среда, в една джунгла, да кажем. Когато засича различни животни, можем да следим тяхната миграция, можем да следим броя им. Ясен е, ти хубаво ми сложи тия очила, сякаш съм в самолет, ми се струва в момента. Прав ли съм? Да, наистина си прав. А защо съм там? Това е един симулатор, който разработихме. Каза се Забелязано в София. Идеята на това, което ще направиш, е да летиш с самолет, да събираш точки, като същевременно разглеждаш основни забележителности. В момента си над Борисовата градина, може да видиш дърветата отдолу. Виждаш кабината отзад самолета. Цело си реално в истински самолет. Даже можеш да погледнеш отдолу, да. Ти да видиш колко интересно. Е, там живея, уважаеми зрители. Само, че на мен почна да ми става лошо, така че мисля да го спрем. Чак се изморих от този дълъг полет, но нещо друго забележително имаш да ни покажеш още. Да, тук имаме, сме подготвили една игра, благодарение на едни гривни, които се слагат на ръката. Малко я порисуваме. Тя е, има състезателен елемент в нея. Добре.
И защо това сега го правим? Ми, това е идеята е за забавление. Дай да демонстрираме гривните, че как работят. Ето ти спечели. Просто не разбрах срещу кого се изправяш, затова беше всичко. Още нещо имаш да ни покажеш, управление със смисъл. Да. Черешката на тортата. Много рядко има инциденти, да кажем около 40% от хората, които го ползват, имат проблеми след това. Умират. Да. Технологията е напълно безвредна, но не се опитва да презапише нещо, така че да има трайни последствия в мозъчната ти активност. Но и да има при мен може да е за добро. Да, кой знае, в крайна сметка. Шегуваме се тук по много интересен начин, обаче какво ще покажем всъщност? В крайна сметка какво ще покажем, какво представлява това? Това е портативен електроенцефалограф. Това е снимане на мозъчната активност. Електрическата активност на мозъка. Това е за предположение, че има активност самия да, мозък. Ако има. В нашия случай имаме един хуманоиден робот, който ще изпълнява това, което ние си помислим той да прави. Е, да бе. Верно клекна. А, стига, бе. Успя да накараш да клекне само с мисълта си. Може да го накараме да говори. Не искаш ли? Да. Хай. Дай да го накараме да говори и нещо много важно ще искам да съобщя на уважаемия зрител. С това, което робота ще каже. Всъщност аз чрез него, нали? Бях ли достатъчно ясен, искам да попитам. С всички възможности, които имаш ти, чисто като интелект, като знания, защо си останал в България, не си потърсил пътя на друго място, където може би тази сфера е по-добре развита? Бил съм и в чужбина, даже магистратурата ми съм завършил в Мадрид, в Политехническия университет там. Там определено е доста по-уредено, но тук нещата, които ме задържат, са семейството, приятелите. Имаме море, имаме планина. Моите нужди са покрити като цяло и нямам нужда да не търся пари. Аз не го правя за пари. В смисъл, аз го правя, защото ми е интересно. Виждате в България какви технологии се развиват и аз барабар с тях се развивам. Вижте, накараха ме и да мисля дори. Благодаря ти за това, което ни показа. Успехи много пожелавам и на предаването. Барабар, петко с мъжете, както се казва. Това видео, хора, беше много интересно, защото показва на къде върви света. Ясно, че науката се развива, технологиите изключително много и аз не знам буквално след 5 или 10 години в кой свят ще живеем. Обаче това, което на мен ми липсва в роботите и в тази технология, се чувствате и емоциите. Роботчето каза Гала... Каза, че ме обича, не, роботче. Точно това да искам да кажа, Гала. Той каза, това робоче, много сладко и симпатично, Гала, обичам те. Обаче той просто го каза, а той трябва наистина да обича Гала. Еми, Криси, чакай малко. Аз вие сте чука да съм чула от вас някой да ми каже, че ме обича. Ще го поканя за панелист, ще дойде тук и ще видя дали ще усетят тези чувства или просто така ще ми го казва. Не, говори се... гласът от въдното. Това е нашия режисьор. Аз се притеснявам, между другото, от това, че може не, емоциите, да прочете човек, мисли, човек, защото ако застана срещу него, много няма какво да прочете. О, аз имам много тайни, Юли. А ти имаш, аз не се притеснявам. Плюс това, като го видях как танцува, аз видях Илиан да танцува валс с Евчето. По същия начин танцува като тебе. Да, верно, не е лъжа. Илиан, много си беше. Ами не е вярно, много добре беше. Темата с роботите от много дълго време занимава писатели, режисьори, поети. Да. Поети не чак толкова. А защо не сме? Окей, окей, не в такава степен, нали, гледаме филми, утопии, антиутопии, четем фантастика. Фантастичен сериал, който ви препоръчвам. Ма то Холивуд не получава. Това се храни на последък. Именно. Фентезито. И човека изчезва, и мен това ми е проблем. Ей, между фентези и фантастика има малка разлика. Аз говоря за фентези. Да, да, да. Но на мен това ми е много интересно. Видяхте различни полезни приложения със сигурност или поне в скоро време се надявам роботите да не изпитват чувства и да не могат да мислят така както ние, защото ще станем птени излишни. Никога няма да могат да мислят като нас. Да, но. Никога. Но много ми беше интересно с това приложение, което са направили с виртуалната реалност за опознаване на града. Или опознай София. А правило ли ви е впечатление, когато някой тръгне да използва Google Maps,
с Google Maps може да се пренесеш в накрая на света. Да видиш която искаш сграда, град и такова. Обикновено първото, което правиш, е да си намериш своята улица и да си видиш твоята къща. Нали? Ти не си не знаеш. Абе не, друго е да си я видиш от сателит. И това е второто. Не, второто е това. Защото тръгваш да търсиш нещо, виждаш това нещо, че се появява и викаш, абе я да видя моя, как изглежда моя блок или моята къща. Да. А тази функция, която разпознава какво стои пред роботчето, дали е кученце, котенце, искам да ви кажа, че много телефони вече имат тази функция и това е истинска радост за блогърите, защото това вградено в телефона и камерата ти помага да си направиш по-хубава снимка на котенцето, кученцето. Има включително режим за храната, да си снимаш, както знаете, снимките. Блогър е толкова ли Не, селфи може да си направиш по-добре. Кученце, котенце и селфи. Не, снимат по-различни начин, за да гледат по-добре. Тук си говорим за изкуствен интелект. Аз си мисля, че изкуствен интелект, колкото и да се развива, няма скоро да успее да пребори вродената естествена простотия. Ако трябва да избирам между изкуствен и естествен, аз съм за естествения интелект. Мен повече ме притеснява, че хората станаха като роботи и чувствата вече са им малко по-чужди. Всеки гледа да е практичен интелект. Хора, бе, аз не познавам такива хора. Как не познаваш? Ми не познавам такива хора. Може, че ми възпяват роботи. Да. Напиши едно четиристише за панела. Напиши четиристише за панела. Нищо не си написал. Възпей панела. О, музо, възпей този панел.